Продължаваме нататък. Третия пол. Какво е това? Знаем за Хикс-Хикс и Хикс-Y. Друго не. Защо се поставя тази тема? Защо сега? Защо влезе в полезрението на евродепутатите под формата на една вече приета резолюция? Трябва ли и у нас в България да признаем третия пол? Ще говорим за това с Магита и Павел Чернев след секунди. Но първо един пример. Той е от Австралия. Човек, който не нарича себе си нито мъж, нито жена. Не се чувства нито мъж, нито жена. Нори Мей Уелби води дълги години съдебни битки, за да извоюва правото си да не бъде определен нито като мъж, нито като жена, а като представител на третия пол, неутрален. В седмицата на правосъдието Върховния съд в Австралия прие. Трети пол има и Мей Уелби е негов представител. Да го видим. Години наред Нори водеше борба да бъде вписана в регистрите не като жена, а като човек от трети неуточнен пол. Решението на съда определено я зарадва. Всъщност Нори е родена в Шотландия като мъж. Премества се, когато е на 7 години в Австралия. Там сменя пола си и става технически жена, но установява, че не се чувства и дама. Това е нещо, което много хора по света чувстват и се надявам все повече хора да разберат, че трябва да има повече от две възможности за самоопределяне по пол. Нори се подлага и на допълнителни операции, така че да не бъде нито мъж, нито жена. Добро утро на Магита и Павел Чернев. Започваме по същество. Има ли трети пол, господин Чернев? Без да съм теолог или генетичен учен, но и двата случаи, и природата, и традиционните религии, аз като православен вярващ, знам, че Господ е създал мъжа, после жената. И никъде не пише нито в медицинските учебници, нито в книгите, в които вярваме, светите писания, че има някакъв трети пол. Сега, гледайки тия кадри с това австралийско същество, се срещна, че в Австралия имаше около 60 000 джедаи при последното преброяване. Казахте същество, как ще го определите? Мъж ли или е жена? Според вас така ще го гледате? Австралийците са достатъчно шантави да си имат своя начин на живот, но строго погледнато и като ме питате, ви отговарям, като вярваш православен. Няма трети пол, не вярвам в трети пол и не е редно да изкилиферчваме до там нещата. Добре, Магит, има ли трети пол? За трети пол не знам, том трети пол звучи малко така, как да кажа. Все едно съм някакви извънземни. Така звучи отстрани. Като кажа трети пол. Ние не сме трети пол. Вашия пол какъв е? А вие какво сте? Пол ли? Не, Господ ме е създал мъж, но това, че аз се чувствам жена, никой няма вина в това. Вие сте, според вас ще представи, вие сте жена или вие сте представител на третия пол? Защото има разлика, нали? Мей Уелби не се е чувствал добре нито в кожата на жена, нито в кожата на мъж. Той е от третия пол. Аз се чувствам добре и така. Чувствам се добре и така. Като жена? Да, като жена. В това тяло. Добре, обаче вижте господин Чернев какво казва. Господ е създал Адам и Ева от реброто му. Без да създава нещо между тях. И казва, оплодете се, множете се, пълнете земята. Вие религиозен човек ли сте? Ами да, аз съм вярващ човек. Вярвам в Господ, в тези неща. Трябва ли да се признае съществуването на трети пол? Щом и в Библията е казано. Не, аз за колкото разбрах, то много закони са променени с това приемане на третия пол, където в Австрия. Австралия? Да, в Австралия, където са го направили това. Много закони са променени спрямо това. Мисля, че за България малко законите трябва да се променят. Трябва ли да признаем третия пол? За трети пол не знам дали трябва да се признае, но малко закона трябва да се промени спрямо нас. В каква посока? Какво трябва да се направи? Ами защото ние сме доста отхвърлени от обществото. Така ли се чувствате? Аз лично не. Вие не? Аз лично не. Но мои близки, да. Приятели. Вие така в този вид ли, как да кажа, се разхождате през деня, общувате? Да, срещате ли... Аз и работя така също. Срещате ли отношения специално заради начина по който Ами не, да кажа, не. Тук близките 3-4 години в България е доста вече взе да го приема това нещо. Не го приема за нещо, кой знае колко фрапиращо.
хората са малко вече по-така настроени към нас. Не сте дискриминирана? Не. В никакъв случай? Не. Добре, господин Чернев, има обаче две посоки. В едната говорим за транссексуални хора, в другата за така наречените интерсексуални хора. Това са хората, които са родени. Има такива много случаи с полови белези, при това първични да, медицината и на мъже, се занимава с и на тези случаи жени. по принцип, ако все още имаме нормална медицина. Тези случаи дали трябва да се признае трети пол? Не, трябва да се признае случай на болестно състояние. Трябва да се признае случай на болестно състояние и към тези хора да се подхожда естествено с... Когато има и мъжки и женски полови белези, с необходимото внимание и толерантност, но те трябва да бъдат третирани като страдащи. И това е моето отношение. Аз не виждам смисъл те да бъдат укорявани, нападани. Тази мания, това безумие, което завладя съвременната цивилизация, да се измислят някакви техни неправа, привилегии, да им се разрешават какво ли не и дори да се стига до това да им се разрешава да осиновяват деца и да гледат деца в някакви семейни клетки. Това с третия пол, мислите ли, че е стъпка в тази посока? Аз съм категорично против нито хомосексуални двойки, нито двойки от трети или седми пол, или обявяващи се за марсианци. Всякакви такива сексуални малцинства трябва да бъдат, към тях трябва да се подхожда с необходимото внимание като към страдащи хора и те не трябва да имат права да осиновяват деца и да създават семейства. А иначе другите им права? Човешките им права естествено трябва да бъдат зачитани, защото но те много често се оплакват от дискриминация. Те и раково-болните имат същите оплаквания. Нали? И раково-болните, особено в България, имат много страшни проблеми. Питам ви за втори път, мислите ли, че цялата тази дискусия около така наречения трети пол ще доведе след себе си и други промени? Да се признаят хомосексуалните бракове, да имат право смесените двойки, т.е. еднополовите двойки да имат деца, да осиновяват деца? Част ли е това от някаква по-голяма схема, да речем? Да, като гледам на къде марширува цялата тази пасмина в Европарламента, която е на път не само да разреши евродепутатите, политиците на ляволибералната Западна Европа. Тези хора аз наричам пасмина. Не за друго, защото последното им хрумване, освен супер правата на гей общностите, на сексуалните малцинства, те вече настояват и за закон за инцест. Инцест е кръвосмешение. Разрешаване, легализиране на кръвосмесителна връзка. Кой настоява за това? Редица западни евродепутати и политици. Това не може да са сериозни гласове, надявам се. Много сериозни гласове, като има дори законопроект, противниците, такива като мене, да бъдат третирани като противници едва ли не на Холокоста. Тоест да подлежиме на затвор. Така, Магита, според господин Чернев, вие сте страдащ човек. Какво отговаряте на хората? Тоест, ако аз сега ви кажа, Магита, вие сте един объркан човек, или един болен човек, или вие сте един глезен човек, който си няма проблеми и се опитва да си ги създаде, мисля, че обобщих всичко, което сте чували така или иначе за себе си, какво ще отговорите? Не, то е доказано и научно. Ние не сме болни хората. Това не е болестно състояние, това си е природно. Аз нямам... господин Чернев не каза болен, каза страдащ човек. Господин Чернев каза, че трябва да се обърне по-такова внимание към нас, де-факто от лекаря. Така го разбрах аз. Приемате ли го? Не. То е научно доказано, както казах, че това си е съвсем нормално нещо, природно. Аз не виждам някаква болест в мен. Просто аз така го чувствам отвътре. Аз съм се родила де-факто в мъжко тяло. Жена в мъжко тяло? Да. Това не е болестно състояние, според мен. Господин Чернев, а вие, ако се обърна към вас с упрека, че не сте толерантен човек, че сте хомофоб, няма да е за първи път, Моля, обърнете се. Как ще отговорите? Свикнал съм. Как ще отговорите? Ако при вас дойде един близък като Магита и каже, аз съм мъж, но в женско тяло или обратното. Близък човек, приятел, роднина, как ще реагирате? Такива при мен не идват. Не е моето ежедневие да идват и при мен да изповядват своята сексуална принадлежност. Слава Богу.
Та, питате ме, ако дойде при мене? Близък, роднина. Ще му обърнете ли гръб? Ще му се моля кажете ли, за ти си него. болен, Как може да се човек? обърне в гръб на болен и страдащ човек? Добре. Току-що ви казах, че съм вярващ християнин. А особено пък на такива малко ще ме страх да обърна гръб. Нали? Добре. Но сега сериозно. Ще Да. се помоля за този близък, който ми е споделил своето страдание. Да. Добре, финални думи. Магита от вас. Ами... Какво да ви кажа? Господин Чернев пак каза, че сме болни. Според мен ние не сме болни хора, просто ние сме съвсем едни нормални хора, които живеем един пълноценен живот, само че сме отритвани от България. На Запад не е така. Законите са съвсем други. Не навсякъде на Запад, зависи Да. за къде говорим. Някъде са по-либерални, Но другаде. ето за една проста Гърция, например, там аз много добре се чувствам, защото аз там мога най-спокойно да се намеря работа и като изляза на улицата, никой няма да подвиква след мен, че съм Какво работите в Гърция? Ами работила съм в Гърция в нощен клуб. С шоу-програми се занимавах преди Там се време. чувствате по-спокойно. Казахте, че в България не се усещате дискриминиране. Не, аз в България нямам проблеми. Аз живея вече тук 3 години, откакто се върнах от Гърция. Вече 3 години се живея тук. Отскоро съм в фризьорския бизнес. И По-различно е, казвате. Да. За последните 3 години. Няма така, хората не се държат нещо различно към мен. Да. Държат се съвсем нормално, но те виждат, че аз се държа нормално. Добре, трябва да приключваме. Така или иначе, ние приключваме, обаче темата ще продължи със сигурност и през следващите месеци, така че ще следим нейното развитие.